Най-големите опашки в музея са пред залата, където са изложени саркофага и златната маска на най-известния фараон в света – Тутанкамон. Гробницата му в долината на царете е открита от английския археолог Хауърд Картер през 1922 година. Гробът на Тутанкамон е единственото открито непокътнато царско погребение от древен Египет. Чакаме на огромна опашка, за да видим съкровищата на Тутанкамон. Повярвайте ми, това е лудост, защото наистина вижте за какво множество от хора става въпрос. Тези, които оцелеят в бутаницата и липсата на въздух, ще имат уникалния шанс да видят едно от най-емблематичните съкровища в историята на цялото човечество. 11-килограмовата погребална маска на Тутанкамон е изработена от златно фолио и е инкрустирана с скъпоценни камъни, син, лазурит и витражи. Челото е украсено с лешоят и свещена кобра, символизиращи горния и долния Египет. Отдолу виси фалшива брада, символизираща Озирис, богът на подземния свят. Изработена е от кварц и обсидиан. На гърба на маската са гравирани магически надписи, взети от книгата на мъртвите. Това е едно от най-изящните художествени съкровища в света. В залата се съхранява и златният ковчег на Тутанкамон, изработен от чисто злато. Две дълги зали и едно по-малко помещение са изпълнени с многобройните експонати, а други се съхраняват в складове. Един от тези предмети е церемониалният трон на Тутанкамон. Намерен е в предверието на гробницата му. Изцяло покрит е с релефен златен лист с дебелина 3 мм и инкрустиран с стъкловидна паста и полускъпоценни камъни. Този шедьовър на древноегипетското изкуство изобразява съпругата на Тутанкамон, втриваща мехлен в рамото му, докато богът на слънцето разпръсква лъчите си върху двойката. Хауърд Картер заявява, че това е най-красивото нещо, открито досега в Египет. Това пък е светилище, намерено в така наречената стая на съкровищата, с алабастров контейнер вътре, в който има 4 вази с 4 миниатюрни саркофага за вътрешните органи на царя. Светилището е поставено върху шейна и е заобиколено от 2 фриза от кобри с слънчевия диск. От всяка страна на светилището има богиня с отворени ръце, за да защитава вазите. Това е една от двете статуи на пазители в реален размер, поставени от двете страни на вратата, която дава достъп до огромната камера на Тутанкамон. Тази статуя носи перука, наречена кхат. Има позлатена бронзова кобра на челото и стиска пръчка в лявата си ръка и боздоган в дясната. Черният цвят приравнява царя на бог Озирис, чието лице често е черно.
Вътре в светилището, увит в ленен чершаф, се намирал контейнер за вази, направени от египетски алабастър, лежащи върху позлатена дървена шейна. Вътрешността му била разделена на 4 отделения с капаци с изображението на фараона, в които имало 4 малки саркофага, миниатюрни репродукции на междинния антропоиден ковчег на фараона, който съдържал вътрешностите – бели дробове, стомах, черва и черен дроб, извлечени от тялото му. Друг от шедьоврите на музея е тази великолепна погребална маска, изработена от циментова замазка с златни листа, принадлежала на Туя, съпругата на Юя, майка на кралицата Ти и прабаба на Тутанкамон. Тази церемониална плоча, открита в храма на Хор, празнува завладяването на Долен Египет от Нармер, цар на Горен Египет, и може би символизира обединението на Египет. Плочата съдържа някои от най-ранните иероглифни надписи, намирани някога, и се смята за първият исторически документ в света. Голяма част от експонатите от Египетския музей ще бъдат преместени в почти завършения голям египетски музей, който се намира непосредствено до пирамидите в Гиза. Посетителите вече могат да влязат във внушителния атриум, където се издига колосалната статуя на фараона Рамзес II. На голямото стълбище, от което се разкрива гледка към пирамидите, е подредена експозиция, показваща връзката на древноегипетските царе с боговете и отвъдния живот. Музеят в Гиза е разположен върху 480 000 квадратни метра и е най-големият музей в света, посветен на една цивилизация. Централна част от експозицията ще е посветена на 5000 артефакта от гробницата на момчето фараон Тутанкамон, които за първи път ще бъдат показани на едно място. Нашите пътешествия по света и у нас продължават в следващия епизод. Гледайте предаването всяка събота и неделя от 12:45 само по Евронюс България.